Здравейте! Днеска дойдох да си взема храната от социалната кухня. Не прескочих, понеже видях, че има рис или ризото. Ризото, който се интересува от кулинария, знае какво има в ориз. Аз видях, мисля, че беше грах и царвица, но каквото и да има, основното е ориз. И за моята диета, за моето заболяване, синдром на раздразненото черво е идеален ориза или ризотото. Затова не си позволих да прескоча и да не дойда. Плюс това трябва да взема на сина ми лекарствата и за мен едно лекарство точно за това заболяване, което вчера забравих да взема. А всичко правя на парче. Свършва едното лекарство, идвам си го взимам или си го поръчам. Джипто да ми го изпише дистанционно на електронна рецепта. И понеже често му се обаждам, последния път каза, че ще ми изпише моксогама. Отивам след 3-4 дена след празниците. Вика, не ти е изписано и се наложи да си го плата 1,80. Съм вътре. 2 лева беше вътре, ама понеже имам карта за аптеката Софармаси, 20 стотинки ми приспаднаха. Сега ще взема на венци. Лекарствата, те са две, а едното е общо. Също така изплетах 5 чифта от поръчката за мъжки шушони. Номер 43, тя ми е поръчка за 10 чифта, но аз ги пределям да му дам тези 5 готовите и да ми ги плати, за да мога да им пари за прежда. Преждата, вълнена прежда, ми е носи един колега на крака, както се казва, и струва 18 лева. Килото. Миналата година в края отидох до Асеновград, четвъртък май беше пазар им, да търся по-евтена вълнена прежда, но не намерих. Намерих на същите цени прежда, в която вълната и акрила е смесен и затова е оскъпена, а такава мога да се намеря в всеки магазин за прежди. Продавате рекупвачи. И понеже аз съм многодетна майка и не беше ми изразходван, не бях се употребила правото за безплатно пътуване с влак, реших да отида и да се пробвам. Прежда не намерих, купих си някакъв суджук ли беше, какво беше, и сланина. Това по памета пък. Така. Една ютубърка от Хасковско беше заснела, не знам на кой пазар, обикаля и показва кой какво продава, говори с продавачите. А сега Леля Катя готви, друга ютубърка, за която се абонирах от Димитровград. Тя даже е телевизионна звезда, защото е участвала в предаване по ново ли, къде беше, където Витомир Сара Иванов беше водещ.
Леля Катя готви всеки ден. Димитровград ходи на работа в Хасково, в почистваща фирма, дето обикалят по адреси. Връща се и веднага започва да готви. И затова е натрупала 5000 абонати кусур. И вече плащат от YouTube. Мисля, че от 2 години е YouTube канала. Не съм сигурна, не мога да си спомня. С точност само е от 2019 и имам 2500 абоната. Но аз нямам условия вкъщи да готвя и да показвам как се готви. И затова показвам вече сготвените ястия или сладкиши. Напоследък сготвих, направих по-точно доста кексове, защото големия син ми донеси форми. И те форми, за да не ги ядем. Просто ай така ги слагах в кексове. Също направеното сладко, едното бурканче, сладко от червено цвекло, и него го сложих в кекс. Така по-минава. Залъгва със сина, иначе не ще да го яде като сладко. Аз просто исках да пробвам. Иначе съм правила салати от червено цвекло. И то по-велик ден. Никакво месо, салатки, супички, постни и така. Сега някакви цигани се чуват, че събират перални и хладилници. Така, за хлеб, лекарствата казах, за плетивата казах. Вкъщи ме чакат втора порция корнишони. Първите ги направих с смокинови листа и сол, която е на кристали. Но значи по рецепта трябва да е морска сол, и аз като видях, че е на кристали, я използвах. Тя пише готварска йодирана. А жената, която каза рецептата, е, понеже я питах, може ли с обикновена сол, тя вика, ме тя обикновената е йодирана. Аз от отговора и разбирам, че не е хубаво да е йодирана солта, но това е. Това намерих, това сложих. Сега пак от тази стожа, само че ще намаля количеството на солта, понеже тези, които ги направих, вече могат да се ядат, хрупкат, както е по рецепта, но са много солени. По рецепта също се правят в 3 литрови буркани. А моя буркан най-големия, литър и 750. И понеже всички краставички не могат да се побират в него, слагам и в по-малък буркан. Но трябва да намаля количеството на солта. Между другото, понеже станаха толкова солени, смятам да направя и нещо, някаква салата, която няма да е напълно руска, защото в нея няма да сложа, или поне да кажа какво ще сложа. Варени моркови, картофи и тези краставици. Грах не е полезен за диетата ми и саламите също. Не знам друго слагаш ли съм, а слагам каквото имам в наличност. Картофи имам 2 картофа и остава да си купа моркови. Да, също кашкавал пане съм подготвила.
продуктите за него. Кашкавал имам. Взех галета, брашното ще ми е обикновено, понеже този магазинера казва, до нас магазинера го попитах правил ли си кашкавал, па не, вика правил съм, слагам го кашкавала в камерата да замръзне и ползвам брашно царевично. И точно за това изгледах видеото за кашкавал пане на Иван Звездев. Той никъде не каза, че използва царевично брашно, тъй че ще използвам пшенично. А редуването на смеските там са брашно, яйце и галета. А Иван Звездев добавя след това пак в яйце, за да стане кашкавала пане по-пухкав. Така, ако ви е харесало моето словоизлияние, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми Валентина Псалтирова на Кирилица. Абонирането е безплатно. До нови срещи!